Здравейте и добре дошли в едно ново видео, в което днес ще гледаме едно кратко филмче, което може да се води също и страшно до някъде, което се казва Friend Request или така казвам покана за приятелство. Изцяло е базирано около идеята на Facebook и някой непознат изпраща покана за приятелство. Даже в описанието го пише Header, обичаните електроники, мисля, телефончета, нали, компютърчета и така. After blindly accepting a stranger friend request, she soon discovers that he is more dangerous than she can possibly imagine. След като приема някаква покана за приятелство, просто е така насляпо, тя разбира, че новият човек, т.е. който е непознат, е много по-опасен за нея, отколкото тя може да си представи. Така че, ако тези поредици ви харесват, оставете много харесване на видеото, абонирайте се, станете Харибо и ударете камбана да ви пращат нотификации и за хората, които са от Варна на 12 и 13... Нека проверя, само да не объркам нещо. Точно така, на 12 и 13 октомври, което е буквално тази събота и неделя, ще има Let's Play Варна, на което аз ще присъствам и ще има Meet and Greet, което е така казано, много по-просто, фен среща. Ще има детайли много скоро. Така че, които са от Варна или около Варна, или могат да дойдат до Варна, нали, могат да дойдете да се подпишем някакъв, да се снимаме, да се пригърнем, да ми дадете някакъв фенарт или какво искате, нали, добре, само така, нали, нека гледам вече Friend Request Short филм от 2012, между другото, сега забелязвам, защото това е доста, доста старо, това е на 7 години, добре, нека го почнем, 13 минути, тъй че няма субтитри, няма нищо. Значи това е преди 7 години. Да, това е изцяло стария дизайн на Facebook. Кой не беше, може беше доста прост човек. Така, 15 приятели. Ана П, Ана Ц, Сара Р, Дарк М, Рене Е, Уис. А, всичките ги приемат, я даже знаеш кои са. Бен Малвадо. А сигурно това ще е профила, който е странника, който не го позна, непознатия. Няма снимка. Just got back finally. Точно се върнах. Не знам. И ще го приемеш. Добре, значи първи вечерен флаг, ако видите някоя покана, която вие не познаете въобще човека, не го приемайте. Или същото време, ако няма снимка, не дейте. Не се страни сна. Лос Анджелес, Калифорния. Ау. Но да, ако не познаете някой, просто не го приемайте, не пишете с него и да. Значи това е Хедър. Интересно, направено като някакъв филм. Това ми харесва, каква е установката. Ме се чашаш с вино, с много пълна. Friend Space. Не Facebook, Friend Space. Много приятели, много приятели. Чете нещата. Това е нормален ден за човек, който е заребен във Facebook. Нотификация, но каква е тя? Бедно Вало постът, а някаква... Нещо е написано на нейната страница, нейната стена. Нещо беше красива, еди с какво... Хей, ти! Предполагам, че няма да има говорене, тъй че... Използвам да говоря повече. What are you up to? Какво си намислил да правиш тази вечер? Какво ще правиш тази вечер? Заета ли си? Just chilling, просто... Прави се добре. Просто се поча. No plans, няма планове тази вечер? Ти не го познаш. No, I kinda hate people. Wow, о боже мой, wow, смали това. Това не съм писал от около 5 години, wow. Тоест, мрази хората, не иска да... Да прикарвали с хората, wow. Много уши. Започваме с позиция. At least one on here you can just delete them. Поне тук можеш да ги изтриеш. Харесва ми. Значи тук... Най-вероятно няма да го изтриеш, ще стане нещо. Тя стана, остави го, което не е хубаво. Той сега ще поудее тотално сигурно. Сара? Окей. Оле, това е толкова стар айфон. Че, какво? Вдигна и затвори. Тя набута! Това не е приятно. What's up? Какво става, Сара? Добре, прати го съобщението. Answer my call. Отговори ми на... Тоест, вдигни ми на обаждането. Just text me. Просто ми пиши.
Брат, ако е твоя приятелка иска да и вдигнеш. Вдигни. Какво пише? Never. Тоест няма значение. И тя знам, не разбрах. Някой писал? Съобщения, 152 нотификации. What? Харесва е снимката, харесва е снимката. Всички снимки е харесал и е писал 100 и колко там пъти. How are you? Hello, hello, тъй, тъй, hello, да. Аз ви казах, такива хора са просто... I know you're... Знам, че сте там. You need to talk to me. Трябва да говориш. Трябва да говориш с мен. Сега. Добре, разбрахме, че сега трябва да говоря с теб. Първо, спираш с нотификациите. Второ, спираш с звука. Трето, блокираш го. И четвърто, да знам, правиш си профила private по някакъв начин. Ти го примахна. Сега вече си играеш с дявол. Страшно видео, дясно. Трябва да нещо такова. Това ще е доста дълга вечер, между другото. За нея поне. Интересно, защото е на някакво горен етаж. Со не на земята, не на апартамент или каквото е. Някой писа. Буквално убиваш лаптопа си, като го оставиш по такъв начин. От това е хубав, това е много красив шах. Аз обичам шах. Бре, нека видим кой ти е писал. Едно съобщение този път, не са 153 милиона. Why did you do... Защо ме изтри? Това е 4:40 сутринта. Че как? You shouldn't have deleted. Не трябваше да ме изтриваш. Да ми примахаш от приятели, така казано. Log out. Добре, сега вече тотално няма как той да й пише. Infinity Quill. Бен Малвадо. Ага. Значи търси името му, какъв е той мал. Не знам как ще стане това, но добре. Man found burned to death in basement. Тоест, някакъв човек е бил открит в мазето си. Тотално изгорял. Ууу, това той ли е? 25 годишен Бен Малвадо. Friends did nothing to help. Приятелите му нищо не са направили да му помогнат. Той е тотално чеквал. Как? Ох, майко ти. Не бях готов. What? Камера? Започна интересното. Какво ще стане сега? Някой ще изкочи от монитора. Затваряш оптопа, мяташ го през трасата, изи. Исках просто приятел, нещо друго, което не успях. Той идва! Това написа последно, че идва, ще дойде при нея. Така, звъни на Сара, Миличка... Ти не вдигна първо, сега те няма ти дигне. Оу, на Йоланто, толкова сега искаш да говорим. Просто им пиши, брат. А? 911, обаче някой непознат номер звъни. Сара, благодаря,
Непознат номер е. Чакай, какво? Що го обърна? Светни. Забравяй какво казах. Ще я кажа светни в апартамента, обаче те ще... Той вече позовава проводата. Не отваряй. Ако не очакваш никой, не отваряй. Аз поймам това. Че имаш екран до... Хоната врата? Облече са. Светни. Вземи с някакво оръжие. Какво е това? А това е сама... Имаш камера? О, това е много яко. А никой няма. А, има някой. Обаче не може да се види лицето му. Ох, миличка, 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 заминаваш си. Кой беше ме? Хедър. Той мина през стена, през... Тая стена му се каже. Аз ти кай да светнеш. А на бара го телефон, сега ще звънне. Людка. О, майко. Оле, това е толкова противно, обаче би харесвал. Точно така е страшно, видях харесвам. Не е нужно да има кръв. Чакай. Лас Вегас, Невада, че ние бяхме в... Кво беше? Къде бяхме? Я съм забрах. Ка? Dead... Нещо... Dead Backman. Какво? Рики Талбот. Чай, какво? Хедър Доу. О, боже мой. Чай, какво? Той си прави армия. И ти отново я прави. Брат, ти не знаеш коя е. Това е добре. Той в момента си прави армия. От хора, нали няма нещо друго, което да пропускам. Добре, значи това беше едно от супер добрите страшни видео, които съм. То не е страшно видео, е кратко видео да говоря. Не е точно страшно, пак си е малко страшно. Но наистина това беше едно от най-хубавите, които съм гледал в скоро време. Мисля, че това казвам на всяко, обаче наистина са някои много хубави. Макар че някои ме разочарова. Единственото, което бих добавил е малко повече време в самия апартамент, като на като там. Светлините, като сянка, като мен, като свежда. Малко повече време да беше, защото той буквално дойде, затова с вратата една през нея беше много хубаво, хареса ми. Не беше толкова страшно, но може да се каже, че нещо като полуистинско, защото се свързвам с Фейсбук, не са някакви демони там неща да излезат от някаква картина или някакви дупки на земята. Затова е буквално приемате някакъв непознат, моля ви, не приемайте непознат във Фейсбук или всякакви други социални мрежи. И затова разбира кой е той и че е направила грешка. Ако не го беше приела, най-вероятно можеше да оцелее, да звъне на Сара. Но тя реши да не извънне и след това тя и го върна като така, о, сега искаш да говорим, пиши им просто, брат. И това беше краткото страшно филмче Friend Request, покана за приятелство. Моля, приемете хора, които не познавате, казвам го сигурно за четвърти път, наистина, не го правете. Надявам се да ви е харесало и ако искате да продължим с тези кратки страшни видеа, да и реагираме на тях, оставете много голямо харесване на видеото, абонирайте се, станете Харибо и ударете капала да ви пращат нотификации, както казах, 12 и 13 октомври, които се падат тази събота и неделя. Нали спали Варна ще съм, така че може да ме видите някъде или също така дойдат на Meet & Greet, за който ще дам повече детайли много скоро. В OZONBG може да спате кода HARI19, 10% отстъп и до следващото видео на кратко страшно филмче, което кой знае какво ще е. Благодаря, че гледахте. Дождете.